Здравейте! Днеска е дълго бягане, неделя. Няма какво стане. Излезнах да направя дългото бягане. Ще гледам да направя 20 км. Днеска го дават много топло. Хасково съм, 38 градуса, напрежения, кодове, не знам си какво. Аз излезнах по-рано да мога да направя тренировката. Тръгнах и по нов маршрут. Тук по ниви. Ей, това е. Имам сили. Вчера тренирах крака. С мускулна треска съм. Отново да ми е гадно. Втори километър. Исках да поговорим за това, че ще протече една подготовка за по-скоростно бягане. През седмицата ще тренирам интервални тренировки и неделя дълго бягане. Защо? Защото то за другата седмица няма как. За 17 мисля, че имаше едно състезание 14 км. 30 август да се подготвя за 10 км. Целта ми е под 43 минути. Успея да стигна 42. Супер. Мисля, че рекорда ми е 43. Ще се пробвам за 42. Да видим какво ще стане. Пък, знае ли са? Не знаме колко силни играчи ще има. Ще видим на това телосложение, което съм. Трудно ще е, но времето ще покаже. Абе, това маршрут много хубав. Тук намерих. Гледай какво става. Спускане, изкачване леко. Има. Никъде да няма. Ами, преди малко направих 5 км. 5 км и половина съм сега. Много е важно как зареждате. Сутринта нямате ли правилната закуска, после нищо не тръгва. Сутрин е много важно. Никакви протеини, работи. Това се прави след сутринта. Зареждате върхидрат. Според това как се чувствате, като не преяждате. Това също е много важно. Леко, малко, но силно. Давам пример. Аз съм с... Давам пример в момента. Давам пример. Сутринта аз хапнах два мъфина здравословни, направени от овес, стафиди, форми и така нататък, с мед и едно парченце кекс. Овесен кекс. Ай, байра, почна пак. Пак почна байра. Да. Много е важно, като бяха намазани с мед. Меда е много силен преди тренировка, по-дълга. Състезание много помага. Веднага отива в черния дроб. Глюкогена се усвоява много хубаво и имате много сила. Да, след тренировка колкото може протеин. Аз го правя, за да подхраня мускулите,
Също така пия аминокиселини, за да не изгубя мускулатурата от фитнеса. Да, точно така, ходя на фитнес. Много стабилно. Много стабилно тренирам. Направо се разцепвам. Помпе яко. Който коцка ми говори, фитнес и бягане не можело, ето. Доказателството е тук и бяга. Може. Тигам повече от бегачи, бягам повече от фитнесджи. Така, малко лични рекорди. Лежанка 140. 5 повторения. Като не съм пробвал примерно повече 150 за едно. Може и да мога. Клека по принцип не го практикувам много. Много хубаво упражнение, но много опасен. Клека. Сега може да ми скочат много хора, ама той кой ще скочи? Канала още се развива. Клека е както хубаво, така и опасно упражнение. Там не съм клякал повече от 130. 130 ми е рекорда. Просто не съм искал да надградя. Това е истината. И редовно се клякам с 100. Което пак е оптимално. Защото се клякам повече от собственото тегло. Се клякам повече от собственото тегло. Аз съм на този принцип. Вдигаш ли повече от собственото тегло, си в много добра форма. Раменна преса, рекорда ми е 100 кг. За 2-3 повторения мисля, че бяха, не си спомням, беше отдавна. Айде. Ето. Казвам ви го, може и без химия. Не вземам химия, против съм. Но тези резултати има и даже, сега не казвам, че аз съм постигнал доста, но има хора, къде също много повече от това вдигат. Но и също така съм минал доста химици по килограми, конкретни упражнения, повторения, така че химията не е всичко. Химията единствено ако ще се състезавате в бодибилдинга. Искам да чуя вашето мнение, защо много хора ми казват фитнеса пречи на бягането. Зависи каква цел гоните. Ако сте добри в двете, защо не и двете? Сега разбирам, че има бегачи, хилки, клечки за зъби, както се казва, но това е избор. Те искат да са бързи, да чупят рекорди. Аз искам да чупя друго. Не, майтап си правя. Шегата на страна. Всеки си има избор. Какво да тренира, какво не. За мен е лично толкова време бягане. Не е много, 2 години, горе-долу. Мога да кажа, че не мисля, че бягането вреди на другото. В смисъл фитнеса. Бягането според мен не вреди на фитнеса. Ако знаете как да балансирате и двете, ще сте добри. Аз, примерно, гоня дълги разстояния. Не гоня къси 5-10 км, макар че сега искам да разнообразя. Винаги съм гонил дълги разстояния. Харесва ли ми? Да. Виждал съм много като мене също. Фитнесджи, оформени тела, бягат. Няма лошо. Но съм срещал и доста хора, които спекулират, че фитнеса дървявал, не знам си какво, причал. Уважавам мнението, ама за мен това не е така. Изобщо не е. Ето съм на санка сега, в парка.
Минахме вече нивите. Почти 8 км. Сега отивам към един язовир. Ще ви снимам после. Така. И се правя 10 км. Буквално след някакви секунди ще. Ей, тук бягам на сянката. Просто започна да става жега. Макар че все още е рано. В Хасково винаги е по-жега. София няма такова нещо. Има, ама друга е там до Витоша. Та, химията. Макар че споменах по-рано, и аз много пъти съм си мислил да пробвам, да видя какво ще стане с тялото. Нали, да се експериментирам. Обаче, защо трябва да се увреждам, като помислях, нали, че реално аз не гоня толкова много бодибилдинга. Не гоня това да се качвам на сцена. Да, ще даде много сила, много ще напредна, но и до някъде не е честно спрямо другите. Примерно в бягането. Защото всякаквото да си говорим, ходя любителски на някакви състезания. Дали ми се получава, дали не знам. По-скоро мисля, че да. Но нищо против нямам хората, които взимат химия. Взимайте, но го правите разумно. И се замислете защо взимате. Защото много млади на моята възраст мъже взимат заради комплекси. Даже бих казал, че по-голям процент е заради това. Имат комплекс, наркотик, заребява, боцка са и хайде. А реално на улицата е една торба с гащи. Не ги гледайте, че са големи. С риск сега да убия някой и така си е. Не са стъпвали на ринга. Аз съм стъпвал, тренирал съм бокс. Не знаят какво е. Стават ми охрани и вече голямата работа. Химията избива на агресия. Това е самата истина. Един да дойде с мене, да му покажа 33 км или 40 бягане по планината, да видите колко е химик. Супер. Много хубава сянка. Браво. Най-доброто. Супер се бяга. После ще капна едно стабилно протеин зареждане. Месце, протеин. Може и малко въглехидрат. Някакви плодове. За да няма загуба на мускулна маса. Преди бягането изпих 2 дози от аминокиселини. Така за първи път експериментирам да пия аминокиселини преди бягане. Доста помагат, имам доста сила, но минус е единствения при мен, не знам при вас, изхвърлям много вода. Ама страшно много вода. Тениската мога да я изтискам и да напълня едно половин шише от 500 мл. Ако има хора, които тренират повече от един спорт, интересно е, споделете мнение как съчетавате двата спорта. Пишете долу в коментарите просто някакви мнение, как се справяте, дали ви харесва. Понеже, не знам дали сте забелязали, фитнеса в България като цяло в света доста става популярен, беше модерно да тренираш, да отидеш в залата, седниш на толред, с телефона, да отбиваш номера. Повечето хора отиват, гледам ги в залите, почиват по 2-3 минути
4-5. Говорят си. Хора, това не е тренировка. Това е кафенце. Искам един да дойде с мен да му покажа какво е тренировка. Няма значение химия, не химия. Елате с мене и просто разбивацията е на макс. После ви гарантирам, че ще имате мускулна треска навсякъде. Вчера тренирах крака и рамо. Комбинация. Беше много тегла тренировка. Рамени преси, кликове, мъртва тяга, дъмбели. Да, тренирайте здраво. Фитнеса не е да си почиваш, да отидеш да отбиеш номера само защото някой ти е казал, че веднага ще пораснеш или ще свършиш килограми. Тренирайте, учете се, намерете вашата мотивация. Естествено, тя ще е до време, после става дисциплина. Но важното е да се движим. Никой не е казал да си най-добрия. Никой не е казал да си маняк. 3-4 пъти в седмицата, по час и половина, по час. Е напълно достатъчно да сте здрави. Айде! Сега ще дам газ надолу. Ей, тук сме на страната на язовир Клокотница. Бягаме си. Тук ми е обращалото. Ей, сега тук се връщам. 14 км почти. Няма да се повече от 20. Просто краката са лежи. А първото видео, което качих, бях пак с мускулна треска. Повечето Черни връх. Там не знам как издържах, честно ви казвам. Пак с мускулна треска. Просто става мускулна треска на краката. Няма шанс. Няма шанс. Всичко вчера правих и напади, и клекове, и преси. Ето и кученце, доги. Не знам дали се вижда на камерата, далечината е. Ей сега още 200 метри ще мине на горнището. Ко правиш, бе? Марик? Взел ли си? Не си. Цялата сол в очите. Най-доброто. Ай, още малко не остана. На върха сме. Ами почвам да бягам. И те почват да ме гонят. Добре, почти 15 км. Ей, сега ми вика ай на старта. Маник. Дано никой не го сгази. Чай го преместим. Ай, давай газ. Помагайте на животните, ако видите живот на улицата, помогнете, спрете, за да оцелее. Направо режи яко. Сега съм тук по едно леко на горнище. Краката вече са ми гипс. Ама гипс. Мускулната треска е брутална. Много яко режи. Все едно някой ти разцепва мускула с нож. Газ. И така, хора, направих 20 км. Мисля, че стига за дълго бягане. Трябва да съм честен, мускулната треска доста ма спря да направя повече. Миналата седмица беше състезанието. 33 км в Доспат. Продължаваме традицията, без прекъсната седмица за дълго бягане. Това е. Останете здрави, изпълнихме с тренировката. Чао!